Новото първенство в областна група започна с дерби на старта. На стадион Крум Делчев Айтос излязоха два от авторитетните клубове в региона, местния Вихър и гостите от Странджа Агрокорн Средец. Срещата бе поверена на съдийски екип в състав Светослав Лазаров и асистенти Владислав Димитров и Георги Колев, а дежурен делегат бе Георги Видилов. Наставникът на домакините Милен Минчев избра мача да започнат 1 Георги Костов, 15 Лъчезар Станев, 21 Денис Хабил, 17 Николай Дянков, 19 Георги Славов, 10 Диан Златков, 20 Станислав Стоянов, 7 Юрджан Махмуд, 3 Любен Момчев, 14 Емрах Ферат и номер 9 Руси Христозов. През втората част за Вихър се появиха номер 18 Росен Йовев, 16 Стефан Ганев и номер 5 Мариан Донев. В отсрещния лагер, този на Странджа Агрокорн, наставникът Николай Георгиев избра 11-орка в състав: 1 Милен Божинов, 14 Тодор Бачев, 3 Николай Парчев, 4 Кръстю Жеков, 23 Красимир Михалев, 8 Каляно Пнаков, 21 Николай Стоянов, 9 Радостин Неделчев, 77 Стефан Стаматов, 22 Атанас Камбуров и номер 27 Иван Стоянов. След почивката за тима от Средец на терена се появиха 7 Иван Христов, 18 Кирил Станчев, 11 Валентин Димов, 24 Иван Тодоров и номер 5 Илия Янев. Първото попадение в матча падна в 41 минута, когато продължителна самостоятелна акция на Емрах Ферат завърши с подаване към Станислав Стоянов, който реализира за 1-0. В началото на втората част гостите от Средец пропуснаха няколко изгодни положения чрез Иван Стоянов и Иван Тодоров, които ги лишиха от бързо изравняване на резултата. Вместо това резервата Росен Йовев удвои резултата в полза на домакините в 58 минута, когато реализира след асистенция на Емрах Ферат. 10 минути по-късно триходова акция между Юрджан Махмуд, Станислав Стоянов и Руси Христозов завърши с гол на последния за класическото 3-0. В залеза на мача съдията Лазаров свири дуспа за Странджа Агрокорн, която бе превърната в гол от Стефан Стаматов, който намали на 3-1 в 79-та минута. Само 120 секунди по-късно бе отсъден 11 метров наказателен удар и в полза на Вихър. За крайното 4-1 точен бе Росен Йовев. Зрителите изпратиха с аплодисменти двата отбора, които заформиха хубав мъжки матч, в който както победата е заслужена за домакините, така и гостите могат да съжаляват, че не успяха да стигнат до нещо повече от почетен гол. Прави впечатление, че в редиците на Вихър са се завърнали двама местни таланти – Любен Момчев и Диан Златков, които за последно играха именно в Странджа Агрокорн. Този матч обаче домакините трябваше да се справят без 4 основни играчи в лицето на Али Пехливан, Николай Влаев, съфамилниците Костадин и Димитър Лалеви. Поздравления заслужават и гостите от Средец, които са силно обновили своя отбор с привличането на млади и талантливи кадри от региона. Сред по-опитните имена са останали единствено Красимир Михалев, Мартин Джуров и Кръстю Жеков, които ще имат привилегията да почерпят със своя опит далеч по-младите си съотборници. След мача изпълнителният директор на Вихър Станимир Генев и старши треньора на Странджа Агрокорн Николай Георгиев отделиха време за коментари пред обектива на Бургас футбол. Често очаквана победа, излязахме за победа, постигнахме се. Малко по-трудно беше първото по време, момчета още не бяха се окупители. Надявам се от тук нататък всичко да върви добре вече. Новия сезон започна в Вихър. Първо място може би ще атакува или? Да, ще атакува както винаги. Първо място да видим докъде ще стигнат силите и средствата. Групата тази година е съставена от по-малко отбори, едва 11. Да очакваме ли оспорван шампионат? Какви са ви прогнозите? Тази година повечето отбори са взели, доколкото знам, добри футболисти. Първенството ще бъде доста трудно. Добре, благодаря за отделеното време. Старши треньора на Странджа Агрокорн Средец, господин Николай Георгиев. Ваш отбор загуби с 4-1 на старта на новия сезон в областна от Вихър Айтос. Вашия коментар за срещата? Да, загубихме 4-1. Резултатът според мен не отговаря на това, което като резултат. Изпуснахме много чисти положения за гол. Може първо време да вкараме. Млади момчета, зелени, неопитни и така. Младост. Ще работим, ще играем и ще се мъчим да правим добър отбор. Мисля, че ще дадат и резултатите. Не много далечно време. Благодаря.
В следващия втори кръг Вихър Айтос ще гостува на Черноморски Спортист Обзор, а Странджа Агрокорн Средец ще домакинства на Ропотано Приморско. И двата мача по програма са на 15 септември, събота от 17 часа.